затопеното село Странско постепенно се съвзема след наводнението. На Рождество Богородично Хасково празнува. Хасково Индонезия с идеи за бизнес партньорство. На 8 септември, добър вечер с новините на ETV. Хасково празнува днес, но за празничните прояви след малко. Сега към актуалната тема от последните дни – наводненията. Остава бедственото положение на територията на трите общини в област Хасково – Димитровград, Симеоновград и Харманли. То ще е в сила до 11 часа утре, когато изтича 3-дневния срок от обявяването му, съобщиха от областна администрация. В едно от най-пострадалите села в Димитровградско, Странско, постепенно започват да се съвземат от преживения ужас. Къщата на 80-годишните Тодора и Кольо Димитрови е сред най-пострадалите от наводнението. Възрастните хора няма къде да отидат и са настанени в детската градина на селото. Сега е най-страшното. Да нямаш да си има и да знаеш, че нямаш още дом. Лошо, много лошо. Поправяме до детската градина. Искам да ни помогнат. Държавата ли же, бригади ли же, кожи да ни помогнат. Поне да го очистим къщата. Ние не можем стари хора двамата. Босът ме, не можем да излязем. Ни обувки, нищо нямаме. Семейството на Денка Иванова оценява щетите си поне на 30 000 лева. Водата е отнесла 100 кошера пчели на сина и както и фуража и сламата за животните, съсипани са и всички електроуреди. Всичко е наводнено. Вкъщи имаше над прозорците 2 педи вода. Батак отдолу тиня една педя. Измихме, дигнахме. Сега гледаме електрическите уреди, ма то още измихме ги, да ако тръгнат, фризъра единение тръгна. Аз мисля, че в тази България повече така не може. Трябва някой нещо да направи. В Странско вече са пристигнали първите дарения от легла, завивки и храни от първа необходимост. Това, от което най-много имат нужда пострадалите обаче, е работна ръка. Оказва се обаче, че има повече желаещи да хващат риба в наводненото даре, отколкото да разчистват. Все пак в селото дойдоха първите доброволци от Хасково и Димитровград. Е трудно доста, даже виждате сами колко е голямо и за каква дълбочина става просто там. Около 20 см в другите стаи. Комисия от община Димитровград вече започна да описва щетите. Нека да опишем всички щети и това, което можем да направим, знаете, че ще подадем искане до Междуведомствената комисия за помощ, съответно и до държавата. Трудно ми е да кажа в какви срокове и колко ще бъде тази помощ, но това, което зависи от нас, ви гарантирам, че ние ще го направим. За да се предпазят от зарази, от регионалната здравна инспекция препоръчаха на хората да не консумират храни от залетите фризери. От дирекция обществено здраве в момента се вземат водни проби, за да се види състоянието на водата. До тогава е препоръчително водата от водопроводната мрежа да не се използва за питейни нужди. Сега преминаваме на празнична тема. На тържествена церемония на сцената на драматично-куклен театър Иван Димов днес със званието почетен гражданин на град Хасково бяха удостоени поредните заслужили личности, дали много не само на града, но и на цялата общественост. Заради отсъствие на тенис звездата Григор Димитров от общината обявиха, че той ще бъде отличен на отделна церемония, когато се завърне в родния град. По традиция в деня на Хасково, 8 септември, се проведе церемонията по обявяване на почетните граждани. След гостите на събитието бяха представители на местната власт, общественици, както и представители на побратимени градове с Хасково. В предварителната програма бяха включени изпълненията на трио Сопрано. Начало на официалната част даде кмета Георги Иванов. След него приветствие отправи и новия областен управител Добри Белеванов. Представителите на побратимените градове, гости на дните на Хасково, също поздравиха гражданите. Някои от чуждестранните гости показаха завидни умения по български език. Добър ден на всички! Доволен съм да бъда отново сред вас. Да срещна отново приятелски страни и да се запозная с нови. Мерси на Жоржи за проекта.
Председателят на Общински съвет Хасково Иван Иванов обяви обществениците, които тази година получават званието почетен гражданин. Поради ангажименти на церемонията не успя да присъства най-добрият тенисист на България Григор Димитров. По изрично негово желание наградата и почетният знак на града да му бъде връчена лично, това ще стане в близките месеци, поради което няма да я предадем и на негов представител, а ще си запазим това право, когато той е в града и го посрещнем на една отделна церемония. Под аплодисментите на всички присъстващи на сцената се качи професор доктор Ексапет Караханян Джамбазова, която също бе обявена за почетен гражданин. Благодаря от цялото си сърце на вас, моите съграждани, които с обич, уважение и признание сте ме обграждали през целият ми дълъг професионален път. Много ви благодаря за това. Посмъртно със званието бе удостоен и скулптора Петю Александров. На церемонията присъстваха неговата съпруга Ирина и семейството му. Света Богородица стана венеца с творческия път на Петю, израз на всеобхватния му талант и любов към хората на Хасково. Тук той намери приятели, които му помагаха и подкрепяха в борбата му с жестоката болест. Нека всички светли сили заедно с Богородица помагат и закрилят града и хората му за вечни времета. Да бъде поклон! Церемонията приключи с изпълненията на трио Сопрано. Ще бъде организирана българска група, която да посети изложението Trade Expo в Джакарта. Това заяви в Хасково посланикът на Индонезия Бонян Саптомо на среща с кмета Георги Иванов. Негово превъзходителство бе на посещение в Хасково по повод празника на града. За втори път посланика на Индонезия Бонян Саптомо е на посещение в Хасково. При предишната си визита негово превъзходителство е обещал на градоначалника възможности за културен обмен. Ние също имахме желание да отидем да посетим Индонезия, но организацията ни малко куца, така малко трудно става. Но ако решиме твърдо, ще ви се обадим за съдействие и най-вече за срещи с бизнеса на место. Възможност за срещи с бизнеса дава изложението Trade Expo Индонезия в столицата Джакарта. До момента само един хасковски бизнесмен е заявил желание да участва на изложението в столицата през октомври. Организацията на българската група, която ще замине за Индонезия, продължава. Визитата в Джакарта е 3 дни, тъй като експото се провежда в това време и се надяваме, че това е достатъчен период. Ще има повече от 3000 индонезийски бизнесмена, които ще участват в експото и българските трябва да се фокусират върху техния таргет. Според статистиката през 2013 година Индонезия е внесла 3 милиона тона жито и 2 милиона тона соя. От България най-вече се внася кориандър, а консумацията му се увеличава. Затова посланникът изрази надежда за по-нататъчно партньорство с бизнесмени от региона. Паметникът на зависта е събирателен образ на нашето ежедневие. С тези думи кметът Георги Иванов обясни усилията си да увековечи с скулптора тази нашенска черта и да я постави в центъра на града. Десетки хасковли оградиха шедраваните на площад Свобода, за да видят разбунилият духовете паметник на зависта днес. На официалното откриване на 3-метровия български икар кмета Георги Иванов призова всеки, който застане пред него, да се припознае. Дали си част от това, което е разперил криле, или си част от това, което е зад него. Или както се казва, причистване на душата, а този, който застане, все пак е. Градоначалникът заяви, че зависта е онази сила, срещу която той и неговият екип се борят вече 15 години. Няма нещо от нашия град, което да сме направили, което да сме осъществили като идея, като факт, което да не е оплюто, да не е омаскарено, да не е прекарвано през съответните инстанции за проверки. Той благодари на автора на фигурата, господин Тенев Господа, и му връчи барелев на Света Богородица. Скулпторът върна жеста, като поднесе проекта на икар. За него паметникът е и провокация, и произведение на изкуството. И не се притеснява, че името му ще се свързва с този негативен символ. Докато съм работил върху него, непрекъснато съм се мислил как той в един момент трябва да абсорбира негативната енергия, наречена завист, и да я праща някъде там, дали горе, дали долу, ще погребва някъде в водата или в подземята. Не знам дали е най-доброто, но е най-голямото. И като предизвикателство е най-сериозното, може би.
Паметникът на зависта българският икар тежи 1 тон. Излят е в лиарната в Сопот. Гранитният постамент, върху който е поставен, тежи 1,5 тона. Идейният проект и реализацията му отнеха 6 месеца. Паметна плоча на автора на монумента на Света Богородица бе открита днес. Барелефът на скулптора Пеню Александров бе поставен в подножието на най-високата статуя на Божията майка с младенеца в света. Съпругата Ирина, синът Петър, снахата и двете внучки на Петю Александров пристигнаха от столицата за откриването на барелефа му. Синът му е наследил занаята и е помагал в изваиването на монумента. Сръчният му наследник е убеден, че там горе баща му се радва на признанието, което получава от града, в който е оставил толкова много талант и вдъхновение. Един честен, благороден човек, който с много голямо сърце и душа, много хора го обичаха из цялата страна, цяла България. И това най-вече заради това, защото е бил винаги много отворен към хората и винаги, когато е имал някой нужда от помощ, му е помагал. Барелефът е изработен от хасковският художник Михо Михов. Работили са заедно върху колоните и фронтона на драматичния театър. Били са заедно и на маса. Петю е един много открит човек. Много прям. Понякога прекалено прям беше и така, мисля, че се навлече доста неприязан от някои хора. При моделирането на портрета авторът е целял не само да предаде ликът на Петю Александров, но и неговият характер. Аз така го виждам. Може би някакво равновесие. Така го виждам вече. Тъй като си го представям вече на съвсем друго място, не знам къде е. Някой казва, че там е бил по-хубав свят. Така си го представям в едно душевно равновесие и се старах да постигна това. Петю Александров оставя името си не само върху монумента Света Богородица и драматичния театър. Работил е върху реставрацията на войнишкия паметник, върху колонадата и фронтона на галерия Форум, върху реставрацията на църквата в село Узунджоло, върху римската вила Армира край Ивайлоград и тракийската могила Голяма косматка в Шипка. Най-важните моменти от българската история в снимки показва изложбата Незаличимо. Кадрите са от фонда на Българската телеграфна агенция и никога не са били публикувани. Експозицията е подредена пред театър Иван Димов и бе официално представена днес. Близо 50 табла проследяват най-важните моменти от българската история. Снимките са запечатали образите на роднините на Левски, опълченците от 4-та дружина, както и на поручик Таракчиев, който през 1912 година реализира първата авиационна бомбардировка на Тодрин. Спряли сме се на определени моменти от българската история, които са интересни. Съзнателно сме пропуснали някои от тях. Нашата задача не е била да правиме хронология на българската история, да извадим тези любопитни, интересни неща, които заедно с отделните текстове на Българската телеграфна агенция към дадения момент са илюстрирали части от живота на българската държава през последните 100 и няколко години. На снимките могат да се видят и повратните за България моменти като освобождението, Илинденопреображенското въстание, атентата на църквата Света Неделя и много други събития, оставили следа върху всеки от нас. Едно събитие е незаличимо тогава, когато то живее в паметта на поколенията, когато е станало част от историята на България, а всъщност всички тези неща, които ние показваме като снимки и текст, са част от нашата нова история. Някои от тях не са приятни, някои от тях са много хубави, но целта ни е не да показваме доброто или лошото, да показваме това, което е било. Българската история е сложна, противоречива, със своите върхове и падения, но тя е наша история. Изложбата е показвана само няколко пъти след създаването и през 2013 година по случай 115-та годишнина на БТА. Близо 30 ретроавтомобила бяха изложени на традиционния парад, част от програмата на празничните дни на Хасково. Сред возилата имаше екземпляри на западни марки коли, както и такива от бившия Съветски съюз. Десетки горди собственици на стари и малко по-стари коли пристигнаха в Хасково за ежегодният парад на ретроавтомобилите. Доста бяха и тези, които не успяха да участват в изложението заради проливния дъжд, който се изля през последните дни в страната. Въпреки това ентусиасти не липсваха. Сред участниците бе и Ивайло Цветков, дошъл със своя Шевролет Ел Камино от 1983 година, чак от Благоевград. Аз имам 4 американски автомобила по принцип. Една в момента реставрирам от 67-ма година Oldsmobile Cutlass.
В момента и слагам двигателя на Олдсмобила, казвам. Имам Понтияк от 88-ма Трансам, имам това Ел Камино 83-та година, имам един Буик Сенчери от 74-та година, който е много добре реставриран, но не е специално от мен. Аз правя дребни детайли, интериорни и тем подобни мога да правя. Не и да бойди, съм специално Буик е много добре реставриран. Не липсаха и екземпляри, които са били използвани от известни личности. Тя е била собственост на бившото комунистическо величие Пенчо Комодински, лека му пръс. И това е част от историята, тая кола. Хубав автомобил с много добра возия. Автомобил, който е много сигурен на пътя. Пилю Пилев представи своя Мерцедес. Моделът е SLC. Произведен е със сравнително малко бройки, с твърд таван. Има същия модел с този дизайн, но е с сменяем покрив. Има варианти кабрио и така нататък. Тази кола е с твъртава. Наградите и тази година не бяха малко. По традиция бе връчена купата на кмета. Своят вод за награда даде и хасковската публика. Тридесет и шест атлети записаха участие в лекоатлетическия крос Ванко Дяков. Шампион в елитната група стана Стоян Тевекелиев, който се състезава за Дрянов. 29-то издание на лекоатлетическият крос между Димитровград и Хасково се проведе през почивните дни. От 5 години над преварата носи името на покойния хасковски спортист Ванко Дяков. 25 мъже и 11 жени, разпределени в няколко категории, стартираха в състезанието. Всичките трябваше да преминат разстояние от близо 14 км и половина. Стоян Тевекелев от град Елена състезава се за отбора от Дряново, не остави шансове на своите опоненти и финишира първи. Ескайна тренировка, така. Това разстояние за вас нищо не означава. Ами да, готи съм по-дългите разстояния за 42. Мога. Това е другия месец долу-горе по това време. И така. За кой път участвате в маратона на Димитровград Хасково, Ванко Дяков? За първи път. Първи път. И дойдох да видя как е и да си помогна малко с подготовката. При мъжете в категория от 40 до 50 години шампион стана Красимир Чотов. От 50 до 60 годишните първенец стана Стоян Стоянов, до 70 години първи финишира Васил Янков, а при ветераните над 70 години наградата получи дългогодишният участник Димо Маринов. Не след първите, ама в средата да бъда точен. Преди 29 години бягах първия пробег. Тук поне 3 четвърти, предполагам, не са били родени преди 29 години. Първото място при жените от 18 до 35 години спечели Маринела Нинева от Дряново. Диана Димитрова от Две могили стана първа в категория до 50 години, а над 50 първенец при жените бе Борислава Маринова. Сред участниците бе и състезателката по карате Вирджиния Маргаритова от Хасково. Харесвам и доставям удоволствие и като чета на стадиона да чичам някак така, почивам си. Пред камерата на ЕТВ застана дългогодишният участник в състезанието и брат на патрона на кроса Ванко Дяков, Димитър. Това е една добра проява на благодарност към неговата памет за дългогодишното му участие като спортист и заместник директор на спортното училище в града. За най-добрите в отделните категории имаше осигурени парични награди. Кратко интервю с Димитър Дяков гледайте в следващото издание на предаването Спортна зона по ЕТВ. Двама представители на тенис клуб Хасково ще мерят сили на мастърс турнира за деца до 10 години в столицата. Хасковли спечелиха правото да участват в състезанието в София, след като се класираха на финалите по време на регионалното първенство, провело се вчера на хасковските кортове. Адриано Дженев при момчетата и Емили Манова при момичетата до 10 годишна възраст ще вземат участие в стартиращия утре мастърс турнир за деца, след като успяха да стигнат до финалите в неделя. Общо 25 деца записаха участие в регионалното първенство в Хасково. По правило не само победителите, а двамата финалисти се класираха за по-силния турнир в София. В последния си двубой Адриано Дженев загуби от Даниел Борисов от Казанлък, а Емили Манова от Мария Тонева от Нова Загора. Малките тенисисти, загубили още в първите си срещи, получиха правото да изиграят утешителен турнир, за да натрупат опит. След участниците, освен от тима на домакините, имаше представители от Казанлък, Стара Загора, Нова Загора, Свиленград и други. През почивните дни хасковският тенис имаше още поводи за радост. Опитният местен състезател Динко Халачев завоюва титлите на сингъл и на двойки от държавното лично първенство за мъже и жени, което се проведе в Националния тенис център в София. И тази година плувният маратон на язовир Сивата вода събра майстори на спорта, които премериха своите сили въпреки атмосферните условия през последните дни. Състезанието се проведе за 13-та поредна година.
1000 метра за мъжете и 500 метра при жените бе разстоянието, което трябваше да преплуват и тази година участниците в плувния маратон на Сивата вода. Имаме само един участник, който се отказа от ветераните, не можа да стигне до края на състезанието, иначе всичките останалите състезатели всички финишираха, бяха 12 мъже и 5 жени. Пловците бяха разпределени в отделни възрастови групи. При мъжете в категория до 40 години първенец стана Цветко Гогов от Хасково. Получи се добро плуване, условията бяха, сутринта бяха малко лоши условията, но след това спря дъжда, температурата на водата беше идеална и се получи добро плуване. В следващата категория от 41 до 60 години шампион стана Ивелин Стефанов. За видна спортна форма демонстрира Недялко Атанасов, който завърши първи в колоездачното състезание по-рано през деня и веднага след това стана победител във възрастова група над 60 години и в плувния маратон. Колоезденето се явява като едно загряване. Той е друг вид спорт, който натоварва повече краката. Тук е паралелно и крака и ръце. Много хубаво е да има повече участници. При жените за поредна година разстоянието от 500 метра най-бързо премина Нели Инджова. Организаторите се пожелаха за следващата година да се подготви и осъществи триатлон. За участниците в състезанието по плуване имаше и парични награди. Първенците получиха по 80 лева, а за второ и трето място бяха съответно 45 и 35 лева. Такива бяха новините в празничния 8 септември, а вие останете с програмата на ETV, следва прогнозата за времето и рубриката ни Ет Нюс. От екипа ни хубава вечер!